камерата не се пръсна. Това са тази сигурно конститутите не бил, че ме слушат. Това е разговаряно на пека наред, това беше също на България. Някои пълни от господин Матушев, как видявам кой е матчът. После сега. Или после ще подавате в полска си. Не смятам от тези, които са дошли да нам задават вече да срещат. Това са останали доволни. Ние дойдохме да победим и да продължим следващата фаза. Закупите. Доста ротация на това е на това, така че аз съм доволен най-вече по резултата. Не знам, аз не гледах мача, не можах да бъда нещо. Тя го чакай. Колегата? Тук нататък започва вече да мислим за делото с Ботев Пловдив. Така че сега ще гледаме да възстановим футболистите по най-бързия начин и да се подготвим подобаващо за дерби мача с Ботев Пловдив. Кой стоя на постоянно? Ами мисля, че ръката. Споменахте дербито с Ботев. Спас Делев ще бъде ли готов за дербито, неговата картотека? Аз не знам такова. Спас Делев, ако има такава вероятност, естествено ли се възползва. Сега аз нищо не знам. Спас Делев само подбира се, така че на този етап ще не е важно. Благодаря.